за робітите, след 9 септември, никой не може да говори точно. И не съм губил, не съм посегнал, когато е валил бил деистите, не съм да решил. То се говори между 30 и 32 души бил бил свирил и пидил. Със без процес. Така да. Което не е. Други ти ги имаш. Представете си една държава, която е 10 пъти по-голяма от ваша, това като прави кръва във Франция, наша страна са 300 и няколко хиляди души. Но страх ме, не по-скоро, не страх, но надявам се на поле да предизвика това се поле на писано. Да бях само, аз не може да ме запуща остатък. Нали сте хиляди, бе, разберете, хиляди. Така че не мога да се изтъпачи, вика ето. Слушайте, какво ми кажа, това е истината. Заинтересувайте се повече какво е било. Има и писани книги. И ако зависи от мен, от мене нищо не зависи, бих просто накарал на начин в училищата, по-голям, по-горите, последните университети. Всички да четат две книги. Едната е учената книга на комунизма. А другата е Марлан Шарламов, комунистски разкази на Отлакова, който много трудно може да бъде. Това, ако го прочетете, ви казвам, че думите на Дянко и моите думи остават излишни. Вие колеги работи. Някой чел ли учената книга на комунизма? Не. Чета. Колко са жертви не по време на война, на тази система. Комунизъм, социализъм и болшевизъм, това са едни други. 120 милиона, няма да ги бъдеш. Тази книга не се не писала. Той е един политик, начало се един крест казва. 120 милиона. За Русия се спори, нали са 25 или 30 милиона. Руснаци. Към 60 отиват. Никой не е забравял. Например, в тази книга доскочава имало територии и райони, сега са тук региони, много от региони. Ту червените, ту бялите, да, то не е слабо да изнарежда всякъде, за да пусне крак на червените. И много семейства са били, когато дойдат червените, ги изпращат по Сибир, по Иркут, не знам си къде. А това се разстояли, когато ги остават по хиляди километра. И много семейства, за да си остават, за да поживеят децата, са ги водили, като виждат навели от има работа, си ги оставили в някакъв град, по-голям град. Белки, някой се смили на това. Нека ги нахрани и ги получи, поживеят, да оцелеят. И при това пак иди ми той да ви червени. Бери един път, бялите виждат през и кровно. Разравят и това да виждат. Трупове на деца, такива деца не изоставени, просто нема и къде. Оставени са ръцете на съдбата. На всички деца е спомен, трупа извана челия. И бил продаван към тяхните линейци, са разбити, какво е тяхните банчи. Кратки, черната ми е ръкомизна. Нека ще кажа да са такова ръкомизна. Я си гледам къде. Хладил къде е Павло. Кой го кола не е заради кола, кой това сега може се пътува на всяка. Не се вики посеня и после може от краме стотина лева. Да вземи да заем още 100 и евентуално да спести 20 лева. Така че 220 лева сега може се качи на първи клас само с лична карта. Тук ни нарече да види, да види по-мене. Йоха, да види, да види. Виена, тук наблизо, до Америка няма да стигне. Ще кажа, не знам, ще ходи като от курка черва. Абе, да ми се напълни, да ми се напълни мозък, очите да ми се напълни. Ако искате, може просто да започнем пътя всеки, който иска да задава въпрос.